Колегите се сработиха и няма значение националността. Работят заедно като един екип, тъй като целите са едни. Защитаваме не българо-турската граница, защитаваме граница на Европейския съюз. Миграционният натиск към настоящия момент, сравнено с 2015 година, намалява. 4000 са задържаните лица на българо-турската граница, предотвратените опити са малко над 30 000. There is no farmer. No, No. Nothing. Yeah. If you don't...